Уважаеми дами и господа, тук е част от Павиния парк в Търново, заедно с продължението. Без да чета история и така нататък, да влизам в продължителни тематики и обяснения, мога да ви кажа следното нещо. От гледна точка на паметта на хората, които от учебника по история, най-вече българските учебници, с продължението във всеки областен град, както и във Велико Търново, казвам го по този начин, за да няма така интрига в изказването ми или някой да си помисли нещо такова. Абсолютно всеки има семейство, почти всеки има семейство, където са участвали в различните войни, сражения, сферата така исторически, където независимо по какъв начин са помагали и са участвали в създаването на българската държава и най-вече в браненето на границите ни. По случай идването в понеделника на канцлера, на нашата конституция е министъра на вътрешните работи, само че на Австрия, при нас е на България, тъй като законодателството е различно и тълкованията, но са колеги. Тъй като аз нямам така, не съм бил и не съм и служител на МВР, но пък съм и човек от пътна безопасност, без да влизам много в подробности. Това, което исках да коментирам пред паметника и една така, дама, кралица, ако мога да го спомена, исторически план, абсолютно всяка жена, майка, с поражението е такъв тип. Но за сега мога да коментирам социалната политика не само в България, изграждането. Примерно по времето на монархията, поради икономически причини, винаги се е намирало място човек, изграден от държавата, с финансови средства, да има къща поне. Нали, по този начин, според числеността на населението. По времето на социализма, така беше изградена икономиката, че според заплащането и продължението и начина и спестовността, всеки да има жилище. Но в сегашните времена абсолютно също, само има и така една констатация, че за да се напълни работната ръка и продължението, имаше в така изградени структури, които все още съществуват и все още са по този начин, и структури, които сме загубили пазарни дялове международно, което не сме единствената държава. Имайте го напред това нещо. Сега може да се сетя за друга държава, примерно Великобритания, Франция, Германия, Италия. Буквално мога да ви кажа абсолютно всяка държава по този начин. Но при нас е малко по-различно, защото сме България в крайна сметка. Защо го казах това нещо? Казах го последната причина. Причината е следната, че винаги трябва да се спазва законодателната част и общинската част и правата, но по случай така моето гражданско мислене към политическите среди, като не вземам страна, хубаво е като се случва нещо да е по-лесно, да няма така подкрепяща част от гражданска, бизнес и политическа гледна точка, влушаване на здравословното състояние на хората, включително и моето, спрямо халюцинация и нарушаване по изкуствен начин на имунната система, клетките, ако мога така да се изразя. Не само, че трябва да се грижим за здравето и да ходим на доктори, но не трябва според човека, който нали, аз не съм наивен по никакъв начин, но моят принцип е следния. След като има законодателна част и преди и след мене и бъдещето от време ще има и такива като мене, означава, че няма как да взимате нещо, което не е ваше. Така както аз не съм взел нищо от Търново. Така. Мога така да се изразя. Защо ли? Защото, знаете, има си законодателна част. Ма защо приказвам, примерно, за краята на речна къща, после продължението жилище, то е хубаво пък да не забравяме, че къщите и исторически да ни
да не науби учебника, примерно, образно се изразявам, така метафора използвам, не буквалния смисъл. Та, какво исках да кажа ли? Битах се зрела, тишина, спокойствие, без оправдание, кой е и така нататък. Това е причината ли? Ами, това е така, както правосъдието, тълкования, решения, кой кой мислял, що мислял, преценки. То е просто лудница, какво да ви кажа? Откъде знам толкова много ли? Еми, аз съм минал самичък два пъти в правосъдието в България, като човек, който дразнещо излезе, че беше само здравословен проблем за свърхемоционално държание, за някакви неща, които всичко е до, как да го кажа, правна гледна точка, но знаете едно, не всички са гарантирани спрямо правосъдието, но спрямо правата, нали. Но идеята е, по случая филма, аз много обичам филма, след случайно го гледах и се чудех, ако един филм, там от новите филми в Средновековието, много, много се зарадвах, честно. Просто като видях нещо новичко, така съвременно, с продължението. Се зарадах много за следното нещо. Не трябва да го... Не е то някои хора ще кажат луд, примерно. Но ще ви кажа каква е причината, го казвам това нещо. Не тук, в Търново. На други места се случва, на различни ситуации, с различни хора. Това, което искам да кажа. Каква е причината ли? Причината е, че аз, примерно, не съм така дошъл тук за нещо отрицателно с продължението. Но да шикалкавите и аз съм един от свидетелите от 90-те години за закачане на поколения. Семейства от малка, средна, голяма класа, където какво са казали в медиите, има една разлика, че някои хора понякога прекаляват за частната неприкосновена собственост и го правят така, като използват личното си мнение, където се руши и оттам, дори да си един, оттам до 5-10 години се оформя една статистика, където няма никакъв смисъл. Това, което мога да кажа. Това е реално погледнато. Защо го казвам ли? Ами не става въпрос за мене, дори за мен да се отнася, се оказа, че покрай мене изляха много така подлодни камъни, които не са искали по този начин да се случи, но идеята е, защо аз като част от зрителите